сега играем тази игра, която за правилно се казва Animal Hospital отново. Има всякакви добавки, обаче мога да се сетя и както виждате сега правим препятствия. Ще се пробваме да минем абсолютно цялото нещо. Както виждате, там долу има някакви други препятствия, да. Обаче първоначално аз вече ги минах и затова имам този скин. Ще се надяваме да успеем да съберем черният голям човек, който всъщност не знам дали мога да ви обясня как е, обаче и сега ще го видите или по-точно по-късно, когато си има до края. Тук със сигурност ще падна няколко пъти, защото все пак играя за първи път тази игра. И нека да видим също така дали скоро ще го мина изобщо или дали изобщо ще го мина. Тук със сигурност трябва да внимавате, ако играете тази игра, защото тук точно тези жълтите, когато изчезват или се появяват, трябва да са готови появени. Ами да, защото дори те са там, те пак са невидими горе-долу. Така че сега тук ще изчакаме. Ето така, сега минаваме. И скоро ще стигнем до края. Обаче все още сме в началото, за жалост. Така че да, ще има време докато стигнем до края. Сега ще се надяваме да не падаме още много пъти. Сега тук съм сигурна, че пак ще падна. Но ето тук. Ето така, така. Беше, че ще падна за малко спрях, защото разбира се, да. Беше ясно, че ще падна. От принципно. Така. Аз принципно сега нужно намерих тази игра, която много ме впечатли. Викам, аре, това ще е тази игра. Аз някакви пригласия се казва, че аз си пак играя много такива игри, принципно преди много ги обичах, това такива игри ми бяха любимите. И може би сега ще припомня всичко, което съм обичала преди, което не е напълно сигурно, но да. Така, много ми е интересно как ги минавам тези всичките неща, вече сме много близо до края, така че нямам търпение да стигнем до края. Много сме близо. Принципно, аз разбирам, защото... Да, няма че няма. Еми, гайс. Така е. Еми за сега, чао, защото вече няма да го... Здравейте, гайс. Тук отново сме тук. Всъщност продължих по друг начин, знам, просто много малко време имаше и не можах да продължа всичко, обаче тук продължаваме отново, не е втора част. Заедно с самия клип е просто става много дълго и не става, не мога да го правя. Нали, дълга история, не мога да ви разкажа какво стана. Какво ставате. Ами и сега тук включително ще направим и другата част. Всъщност няма не част, ами продължителност на самото ниво и после най-накрая ще ви покажа всъщност за кое ви говоря. Може би по-късно, по някое време също ще направя последният такова. Принципно както сега стана, че ми е свършил времето, по-късно може би пак ще ми свърши, така че може би скоро. И затова ще направя пак трето нещо. Нещо като трети епизод, обаче не е епизод, нали? Дизайн във филма, всичко. Клипче просто, клипче. Защото много бързо се минава времето. Сега, после в края ще ви покажа всъщност за кое ви говоря. Тук малко паднахме. Ще ви покажа всъщност за кое човече ви говоря. Това човече, който го е създал доктора. Всъщност ще ви разкажа малко за доктора от истинската игра Animal Hospital. Всъщност докторът, виждате куфарчето, има някакъв символ, има нещо свързано с куфарчето. Под маската му първото нещо, което иска да ви кажа, че има усмивка. Второто нещо, той създава абсолютно всички чудовища, които не може да ни убият или всъщност идват като наши клиенти.
повечето клиенти са добри и те са нападани от тези лоши дяволи, които ги създава доктора. Така че доктора също не е добри. Тя също в началото забелязах това коваче, което ми подсказа нещо. Викам, тук има нещо гнило, обаче просто спря да мисля за това, защото към човек аз скоро няма да разгадая това нещо. И аз това спря да мисля за това, след което видях клипче, в което не знам кой го разкаже това нещо, обаче май го разказваш някакъв българин или по-точно Васби. Но Васби не е качвала такива видеа за това, така че може би не е била тя. Ако знаете коя е Васби иде. Така че също така и сега приключваме и това видео. И започваме последното видео и така ще стане един цял клипче. Така че пак ще ви кажа чао и ще се върна след малко. Последната част, не точно част, както ви обещах, продължаваме всичко и сега тук е почти края и сега ще покажа черното нещо, за което ви говоря. Това мисля, че беше най-силното нещо или май нещото, тези чудовища, като ги създава, всъщност не бият по малко повече да имаш. Да знам, май той е по-силно от всички други. Ако не си лъжа, не го виждаме първо от всички, може би пък то ще е най-малко силно, ако не се лъжа, не мога да кажа точно. И пишете коментарите всъщност до кой ден сте стигали или по-точно до кога. Да, отгоре пише до кога сте стигали. Аз не съм била толкова напред, така че съм стигала до 5-6, обаче пак е трудно до тогава, защото супер бавно се минава деня и плюс това има много клиенти. Обаче е било супер трудно тогава, когато съм играла и повечето ютубъри до там играят, както и да видим. И продължават малко по-напред от мен, но пак да. И като видя други хора колко много са оцелявали, аз направо се побърках. И именно сега тук малко предполагам се чува юпи едно. Юпи! А сега официално тук ще приключваме, така че цял.